Здравейте на всички! Искам да споделя нещо с вас и да ви отговоря на въпроса защо хората се отказват от диетите или от режимите, ако почнат такива. По принцип, когато започнем един режим и ако този режим е правилен, съответно ние започваме да чистим от организма си токсини. И какви последици може да видим от това нещо? Може да имаме налепи по езика, да има лош дъх, да имаме изпотяване с неприятна миризма. Също така може да се появят обриви по кожата, главоболия, замайване, гадене, дори някой пъти повръщане, стомашни неразположения, подуване на стомаха. Всичкото това се дължи на токсините, които излизат от нашия организъм. Когато почнем един режим, нашата кръв започва да се раздвижва и всичките токсини, които са вътре в организма, те се раздвижват и по някакъв начин организма трябва да ги изхвърли, да се изчисти от тях. Затова се появяват всичките тези неприятни симптоми. Тук е много тънкият момент, в който много хора, не знаейки това, се отказват, казват, че примерно тази диета не е за мен, или този режим, или този продукт не ми действа, алергична съм и така нататък. Не! Просто за това е много важно да имате треньор, който да ви напътства и да ви казва евентуални последствия от използването на продукта или това как той ще ви действа. Затова доверете се на треньор. Треньора знае много добре как върват нещата за всеки един режим. Ако все още нямате такъв треньор и искате да изчистите организма си и въобще да се детоксикирате по правилния начин, може да се свържете с мен. Под профилната ми снимка ще намерите линк, в който имам всички линкове на страницата ми, в която в момента правя такива маратони. Казвам се Ивалина Цокова и ще се радвам да се срещнем там и да помогна на всеки, който има желание да го направи. Благодаря ви!